Община Видин е в готовност за работа при зимни условия. Общинското предприятие Чистота, озеленяване и благоустройство разполага с всякакъв вид техника – от снегорини до машини, предназначени за почистване на пешеходните зони в града. Община Видин разполага с 10 техники, от които 4 големи снегорина с оборудване с песекари. Разполагаме с челен товарач тип фадрома с въртяща се дъска, която е наляво и надясно се върти. Разполагаме и с багер, мини челен товарач, ще наречем бобкат, както и имаме и три техники, които са за централна градска част, пешеходни зони, и мисля, че сме обезпечени на тема зимно почистване. Надяваме се да нямаме никакви казуси в почистването. Когато евентуално има сняг, днес гледах прогнозата, че до 8 декември не се предвиждат никакви снеговалежи. Разполагаме и с достатъчно инертни материали, с които да обработваме улиците при заледяване, казва още Емилян Евтимов. Имаме достатъчно количество техническа сол, тъй като знаете, че в градовете вече е забранено разсенето с пясък. Асфалтовата настилка се третира само единствено с техническа сол, което обаче пък в извън населените места се третира 50/50 пясък плюс техническа сол. Като цяло сме абсолютно подготвени и нямаме никакви казуси и спънки за в момента. В случай, че температурите паднат значително под нулата и се образува заледяване, община Видин има готовност да реагира. Като приоритетно инертните материали ще се ползват около кръговите кръстовища в града. За последните 4 години, в които аз се занимавам с снегопочистването, не сме имали казуси. Единственият вариант е вече, ако се получи нещо, което е като миналата седмица, много сериозен интензивен валеж в така 40-50 см, 60 см наведнъж за няколко часа, тогава вече ще имаме леки затруднения, до толкова, че ще трябва просто техническо време, за да го обработим, но иначе реално ние си имаме, цялата техника е налична и е в зимна готовност. За в момента, към този момент, към днешна дата, поддържаме един снегорин изцяло оборудван, за да може, ако паднат температурите под минус 4-5 градуса и има някакъв валеж от дъжд и против заледяване, да могат да бъдат обработени надлезите и кръговите движения, защото там е най-голямата предпоставка за заледяване. Реално, ако вече имаме по-сериозни метеорологични условия, за няколко часа се оборудваме. Аз и моите колеги постоянно гледаме прогнозите за времето и постоянно сме в контакт помежду си. Имаме дежурен човек всяка нощ, който следи метеорологичните условия относно зимното поддържане. И не на последно място, имаме и готов авариен екип за отрязване на паднали дървета, ако има, да не се случват, но все пак имаме и авариен екип, който можем да го изкараме. Евтимов дава и повече яснота за снегопочистването пред жилищните блокове и търговски обекти. Търговските обекти и почистването пред входовете на жилищните кооперации си е ангажимент на собствениците на търговските обекти и жителите на дадения блок. Община Видин поддържа тротуарите, обществените места, пешеходните зони и междублоковите пространства на относно паркинги и самите подходи за към входовете. А реално входовете са си ангажимент на собствениците на блока си. Визирам, примерно, да речем блок тип панелно строителство в ЖК Геомилев, който е с вход от А до Г. Пред вход А до Г трябва да бъде изчистено реално от самите си жители. Вече целият подход, който връзва А и Г вход с основната пътна мрежа, това е наш ангажимент. Над 120 човека от общинското предприятие имат готовност да се включат в снегопочистването, където не може да влезе техника.